Здравейте, приятели! Добре дошли в това видео с заглавие "Бонус без депозит 2026. Нови слотове и печалби". Днес ще разгледаме как протича играта в българско онлайн казино, какви възможности предлага платформата и какви стратегии могат да помогнат за по-добър контрол върху играта и резултатите. В началото е важно да се разбере, че всяка слот игра работи на базата на случайен генератор. Това означава, че няма гарантиран модел за печалба, но има подходи, които могат да подобрят цялостното преживяване. Един от най-важните съвети е да се избира внимателно слот с висок RTP показател. Този процент показва каква част от средствата се връщат обратно към играчите в дългосрочен план. Също така, добрата стратегия включва правилно управление на баланса. Вместо да се правят големи залози наведнъж, много по-разумно е да се играе с по-малки суми и да се удължи времето на игра. Това позволява да се използват бонус функциите на слот машините, като безплатни завъртания или мултипликатори, които често се активират при по-дълга игра. Докато гледате това видео, ще забележите как се активират различни бонуси и специални символи. Именно тези елементи правят слот игрите интересни и динамични. Важно е да се обръща внимание на правилата на всяка игра, защото различните слотове имат различни механики и възможности. Под видеото ще откриете същата игра, която е показана тук, така че лесно може да разгледате как изглежда интерфейсът и как работят функциите. Това е удобен начин да се запознаете по-добре с играта и нейните особености. Още един полезен подход е да се поставят лимити предварително. Така се избягват импулсивни решения и се запазва контролът върху игровия процес. Много опитни играчи използват именно тази техника, за да направят играта по-структурирана и спокойна. Освен това, не бива да се пренебрегват бонусите без депозит, които често се предлагат в българските онлайн казина. Те дават възможност да се тества играта без използване на лични средства, което е отличен начин да се разберат механизмите на слота. Както ще видите във видеото, различните комбинации могат да доведат до интересни резултати, особено когато се активират специални функции. Тук търпението играе ключова роля, понякога е необходимо време, за да се достигне до по-добри серии. Под видеото отново ще намерите тази игра, показана в записа, така че може да разгледате всички детайли и функции, които демонстрираме. Това ще ви помогне да се ориентирате полесно в интерфейса и опциите. В заключение, играта в онлайн казино изисква не само късмет, но и разумен подход, добра стратегия и внимание към детайлите. Ако се следват основни принципи като контрол на баланса, избор на подходящи игри и използване на бонуси, цялостното преживяване може да бъде значително по-добра. Благодаря ви, че гледахте това видео с заглавие "Бонус без депозит 2026. Нови слотове и печалби". Надявам се информацията да ви бъде полезна и да ви помогне да разберете по-добре как функционират слот игрите в българските онлайн казина. Making our way.